за своята свобода. Какво щяхме да бъдем ние, ако нямахме историческа памет за безпримерния героизъм на нашите деди по време на Балканската война, за освобождението на Македония и Тракия и на онази неистова воля на нашите деди да свалят за последен път робските окови от ръцете и краката на майка България. Какво щяхме да бъдем ние, ако нямахме историческа памет за онази неистова воля, българска, която направи възможно да бъде превзета непревземаемата Одринска крепост? Какво щяхме да бъдем ние, българите, ако нямахме историческа памет за онези времена, в които българинът направи възможно да запази за държавата си най-важната част от Добруджа, а по време на Дойранската епопея и навред има паметни български места, свързани с Първата световна война.